Хайде бе, браточка! За мен е чест, че Григорий Илиев е дошъл 3 часа бил път от Габрово, 3 часа пътя се получи горе. Много по-малко са, но по принцип ще ги броим за 30, защото се е повече път, да мине повече път. Нали? Не шипка се пак на Балкана. За мен е по-голяма чест да бъда тук, на ваша земя, да ви видя на живо вече официално. И така, след 3 месеца, грубо, ще има европейско в София. Бургас. В Бургас ли ще? Бургас. Нищо, ще дойме и до Бургас. Приемаш ли гости да дойме при вас? Задължително ще ви очаквам, особено вие. Вашето присъствие е задължително, то не е желателно. Вашето е задължително. Задължително сме там на коя дата? 28 и 29 юни в Бургас ще има европейско първенство, на където сме домакини, в Кьокшинкан. Ще бъде много интересно. Ще има много бой. Ще излизаш ли за европейско? Затова искам да се подготвя. Да, излизам за европейска титла. Надявам се, че тази година е моята година и ще успея да зарадвам всички мои приятели и мои близки, най-вече себе си, с едно първо място, с европейски шампион. И ще развея знамето на стълбичката на номер 1. Така. Тоест, значи от нас се иска да подходим малко умно, стратегически, Да. за да проведем една пълноценна подготовка, така че ти да си... Нали, твоето желание първоначално беше да свалиме 7-8 кг. Още така. Основни мазнини. Да. Но пък идеята, това е най-лесната част. Да свалим 7-8 кг, това за един спортист ще ги свалим и за един месец, ако се налага. Обаче идеята според мен е малко по-различна. Докато ги сваляме, да те натренираме. Тоест, докато създаваме лек калориен дефицит, да подобрим твоята физическа подготовка, там е свързано с пауър, с бързина, с техника, с силова издържливост. Нали така? Точно така. Но, за да бъде по-така продуктивно и по-печелившо, според мен е хубаво да изградим един цялостен план на периодизация, откъде ще тръгнем, какво ще гоним. Това съм разпитал предварително какви тренировки прави, нали, какво прави в фитнеса. Твоите са повече на уреди, по-скоро бодибилдинг тип тренировки, които не са лоши. От една страна има силова издържливост и някаква сила, нали, по-добре е. Обаче в твоя случай според мен ще е по-хубаво, ако акцентираме малко по различен начин. Тоест, примерно, първата фаза на подготовката, няколко седмици ще видим, поне може би 6 седмици, да натрупаме малко обем за издържливост, защото ти каза, че нали, това предварително пак сме си говорили, аз съм запознат, че ти е нужна малко бегова подготовка, скоро не си имал и отделно винаги първо се трупа малко бегова подготовка обем и винаги малко сила, нали, двете върват заедно. Да. Само, че силата няма да правим по уреди и тип бодибилдинг, а ще включим базови упражнения. Горе-долу грубо мисля да ги направим 2 силови, 2 бегови и 3 карате, от тук да почнем. И силовите ще ги направим базови, ще ги направим с една идея малко повече серии, с малко по-малко повторения, ще има по-големи почивки. Те трябва да са структурирани по определен начин, така че да не пречат на каратето и да не пречат на бяга. Нали? Да. Така трябва да е структурирано, че едното да не пречи на другото. На седмична база и вече като нали, обсъдим тренировъчната програма и така структурираме идеята откъде ще почнем, нали, това ще ми даде една по-ясна представа горе-долу къде се движим като ядане. Но по принцип се доверявам на твоя професионализъм, защото ти си доказан човек, който е много в част с тези неща и не случайно съм тук при тебе. И разчитам на това и съм сигурен, че нещата ще станат така, както сме го планували и дай Боже и по-добре, ако е възможно. Супер, радвам се, благодаря за доверието, ще се опитам да го оправдая, т.е. ще го приема лично и ще дам всичко от себе си, така че да го направим като хората. Общо взето стратегията постепенно да има различни периоди на периодизация и на план, това нали, не е просто правим някакви тренировки хаотично без да гоним нещо, идеята е да минем през различни етапи, които ще гоним различни неща и като направим тренировката ще видя къде ти е по-зле, къде ти е по-добре и така че ще натиснем. Написал съм някакви упражнения, още не съм запознат с тебе. Това, че съм ги написал, не значи не може да ги променим и да ги адаптираме, така че може да ги променим, може да ги адаптираме, може всичко да правим още преди, нали, това е идеята, да се запознаем, за да го оптимизираме, да го направим по-добре. Та идеята е да те направим по-силен, по-бърз, по-издържлив, по-натрениран, доста по-натрениран с 6-7 кг по-малко, което това е най-лесната част. И естествено да станеш европейски шампион или най-малкото ти самия да се чувстваш много по-уверен и по-натрениран. И това ще е задачата, аз точно това исках и да ти обясня по телефона, че не е въпросът просто да свалиме 6-7 кг,
а въпрос е да изградим това самочувствие, увереност и на тренираност. И естествено това не става в последния момент, както правят много хора. Но това по-скоро той го знае. По-скоро го казвам за другите хора, нали, които правят някакви подготовки, че те разчитат последните седмици, в което аз не съм съгласен. Аз също не съм. Основата се върши предварително. И когато ти си добре подготвен, даже по-скоро по-предварително да ги посвалиме тия килограми, даже накрая изобщо да не се притесняваме за мазни, за категория или за някаква цифра на килограмите, даже по-скоро да си добре възстановен, захранен от хранителни вещества и минерали, соли и водно-солия баланс, за да излезеш ти наистина максимум подготвен, вместо в последните дни, седмици ние да правим някакви манипулации, да разреждаме гликогени, да правим водно-соливи някакви манипулации, което дори и малка част, много хора не го знаят, че дори и малка част да се промени водно-солия баланс в негативен план, силата и издържливостта и изобщо представянето намалява. Така че в бодибилдинга, да, ние там правим сериозни манипулации на тия неща, но в спортове като карате или да кажем борба или да кажем ММА, там не е важно само да свалят килограми, а е важно и самото представяне. Та моята идея е постепенно да свалиме бавно, да не бързаме, т.е. не искаме да създаваме сериозен дефицит, за да може хубаво да се възстановяваш, за да може тренировките да върват нагоре и за да може малко по-рано, без да бързаме, да сме по-уверени, за да създадем тази увереност, нали, като почват да се подобряват нещата в показателите, в силовите и беговите, да може, нали, това със самочувствие и увереност да се натрупа и ти самия на тренировките се чувстваш по-добре. Как ти се струва идеята? Струваме се доста добре, няма да е лесно, това е ясно, но всичко лесно не е интересно, затова за мен нещата са. Така, аз нощите бех засилил с 8-9 тренировки седмично, но така мисля, че 8-9, че... Погледнах ги, между другото, даже бих се нещо да го обсъдим, за всеки случай да нещо не сме объркали цифрата. Но... Ще го обсъдим, ще намалиме две от тях за първоначално, съгласен? Две от тях ще намалим. Съгласен съм, но това не означава, че скатавам. Напротив, нали, правим го професионално, защото съм при най-добрия. Това за мен е човека, който съм един от най-добрите, един от най-добрите. За някой може да е един от най-добрите, за мен е най-добрия, го казвам съвсем категорично. Нали, аз познавам много хора, няма да ми съдят приятелите, които също, нали, занимават дълго с така този вид дейност, но за мен, нали, Митко е човек първо с главно че, това е най-важното, да го каже на всеки спортист, че най-важното си шампион в живота, а не на ринга или на друго място. Когато си човек, всичко останало бледней. Може ли да кажем на колко години си, или? Разбира се. На 44 години съм, Така. Зодия Дева. Нямам приятел, ако някой ме разгледа, само да кажа не случайно. 81 година съм. Трябва да съобразиме, че първо не си на 20-24, второ нямаш бегова подготовка, трето килограмите са една идея малко повече. Това ще почнем консервативно. Тук не е идеята да се изсилиме отначало много, а идеята е даже консервативно тръгнем и постепенно да надграждаме. Идеята е надграждане. Нали, всеки очаква на някакъв таен режим на тренировки или някакъв таен режим на хранене. Нали, все едно тук е разходничето. Разходничето не е тук. Ние може да почнем и по грешен начин и да надградиме правилно, може и правилно да започнем и нищо. Да, нали, процесът е важен, как надграждаме. Нали, това е хубаво за хората да го знаят. Така, разбрах, че сте обсъдили с Димитър Атанасов, моят колега, един от най-добрите треньори в България по туризъм. Споделил съм за изследвания, което е много добра идея и ти така ми показа. Аз бях сигурен, че няма какво да гледам, нали, на Димитър Атанасов. Това, което ти препоръча за изследвания, мен ми е ясно, че той няма да напише някакви глупости. Да, ти си грижиш за моята подготовка, аз, нали, все пак трябва да изпълня с тебе. Аз на него също имам голямо доверие, сме много близки приятели. И в крайна сметка обичам, нали, с човек, който ще ми води подготовката, да знае всичко, какво се случва с мен и покрай мене. Супер разширени изследвания ти е пуснал, което е добре. За ти не си правил скоро изследвания. Такива не съм. Такива подробни не си. Пълна кръвна картина, нали? Абсолютно всичките от всички параметри ловим, за да видим къде се движиш. Аз мисля, че повечето неща няма да има проблем, но все пак изследванията са най-висшата форма на доверие, понеже, нали, той ти е написал и кортизол и пролактин, това са стресови хормони, е хубаво сутринта, нали, да няма някакви притеснения, някакви стресови ситуации, някакво бързане и отделно като идеш там 20-30 минути да легнеш и да починеш, защото по принцип, когато ти взимат кръв и видят какви изследвания пускат, би трябвало да ти го кажа това на много мои клиенти и трениращи не го казват. На мен ми го казват, аз правя доста често правя така изследвания за мене си, в смисъл 2 пъти в годината. Така, понеделник, понеже ти е
вечерта ти е карата, сутринта 3-4 км на дълго бягане кросово. Тук задачата не е да се напълваш, да се тормозиш, тук задачата не е да претоварваш. Работим консервативно, т.е. ако можеш 5, по-скоро почваме с 3. Нещо от този род. Упражненията са подбрани съобразно нали, общата сила и съобразно бойните спортове. В сряда няма да има сутрин тренировка, вечер карате. Да. Четвъртък ти бях написал леки интервали. Ще преценим тук, това ще го обсъдим допълнително дали да има. Леко интервално бягане, примерно 6 по 200 със средно темпо с 2 минути почивка. Нали, естествено има загрявка, има разпуска, нали, тия неща ги има. Това ще го обсъдим, да видим, защото тук вече да не станат много тренировки. Петък карате. Събота ти бях написал кондиционно, но нея ще сложим малко по-напред, след 2-3 седмици. По 2-3 седмици, нека да видим как реагираш, какво ти възстановява, как ще чувстваш, какво се случва. Вместо кондиционна може пак да направим една такава 3-4 км на дълго. Първата седмица ще почне малко консервативно, всичко е наред, втората седмица ще дигнем, примерно ако си почнал с 3, ще дигнем на 4, ако си почнал 4, ще дигнем на 4,5-5. По този начин постепенно ще дигнем обема, т.е. гориме обем на бягането, нисък интензитет, зона 2, гориме обем. Силата с една идея малко повече серии, малко по-малко повторения с по-големи почивки, чисто изпълнение, там където има пауър ще има нали, по-енергично изпълнение за пауър, няма да има по-изолирани упражнения, машини по-скоро не за теб. Това е в събота и това ти е една лекичка тренировка в събота. И в неделя вече пак имаше една силова тренировка, пак 5 упражнения. Тоест ще има един ден почивка, ще има един ден лека тренировка и всичко друго. Силовите няма да ги напълваме на макс. Ще направим една таблица сила прогрес, където като видя горе-долу къде са показателите, ще горе-долу ще видим какво ще гоним. Готов ли си? Готов съм. Като знам какво ме чака. Няма. Ще бъде добър. Ще правим една бърза експедитивна загрявка. Загрявката е силно наценена. Много хора губят много време по 20-30 минути загряват. Аз не съм съгласен. Може за 5-6 минутки най-основното и най-важното на загрявката да затоплим и да подготвим организма. Да станат по-еластични мускулите. Малко зупини да снима, дай да снима навеждане. Димичко. Често много хора правят много мудно и така много заспава тренировката, с което не съм съгласен. Загрявката, още с самата загрявка според мен е хубаво така леко да събудим организма, бързо да го затоплим по-експедитивно, по-пълноценно, по-ефективно. Затова така му караме различни скачания, джемпинг джакс, развъртаме, стави затопляме организма, смазваме, ставите, подготвяме го, това е общата загрявка. 3-4-5 минути е съвсем достатъчно, после ще включим различни упражнения. Ще включим малко леко, ще включим малко тяга, ще включим малко лицеви опори, такива по-лекички. Най-основните неща, които ще ги има в тренировката и после вече постепенно, като почнем силата тренировка, специалната загрявка е вече да правим, ние ще почнем с тяга, така че ще почнем в работващи серии да слагаме килограми на тягата. Добре, почивка малко диши и не бързаме. Това не е тип кръгова или кондиция, за да ги форсираш. Контролира постепенно. Ще направиш една серия ранни преси с лоста само. По-напред. Стегни малко време, ако изпърди си, дай лак още напред, още. Айде сега да хубаво на това. Още. Аха, малко си изкован. Добре. Имай предвид, че за силата в каратето не трябва да си много натегнат и много скован. Съгласен ли си? Съгласен. Долу. Плътно щангата е заключени, лопатката стегнете, след буташ таза назад на високо, ти си натържите, тежите на цяло стъпало. Хубаво да се разтегне задно бедро. Спрели задно бедро и дупе, леко прибери главата. Айде само, виж, натисни на краката таз напред. Без да разбиваш колената. Айде, хоп. Така, виж, не от тук, а от тук. Айде. Прекалено ниско пускаш и от кръста. Виж, спрели тази движението спрямо. Можеш ли до кръста? Можеш. От тази. Хубаво звучи тази.
Виж, без да изпъчваш. Представи си, че има 4 точки и не трябва да се разтяга. От тази движение. Завършва тупет, завършва тупет. Още. Добре. Чифт. Нагоре. Айде. Вижте на всяко едно. Добре. Не дърпай много с бицепс. По-скоро виж, не дърпай тук, а просто долу лаката отгоре да дърпай. Перфектно. Издишвай на всяко едно. Стига. Айде. Значи гледаш да посредата на палко, таза назад, хубаво плътно, краката си горе-долу широчината на таза, цяло стъпало, съвсем леко може да се отвърне. Това не е толкова важно. Хубаво плътно, сваляме таза, хубаво заключваме рамена, жирне, лопатки, стягаме бедра, посред лопатки, всичко плътно стане. Раменете са леко над тежестта. От тук запъваме позицията. Таз. Контролираме спускане. Както сме повдигнали щангата на тежест, това не е правилно. Но тъй като щангата е много ниска, а самите килограми и мобилност на него му пречи, ще почнем с една идея малко по-висока. Виж, ръцете не са широко. Изпочи нагоре. Изпочи, лаква назад. Виж, лаквате назад. Натисни с гърдите напред. Добре. Добре, виж, само накрая да го няма изключването, да има таз са едно изключване. Послед. Лаката назад. Учи. Която направи, че да кажем раменете си леко отпуснати и лаките в първите, което значи горната част от гърба е отпусната. Разбираш? Когато хванеш хубаво с щангата, свали раменете назад, натисни с гърдица едно напред. Да не реши така прегърбен горе. Ето. Хубаво хващаш, заключваш, създаваш напрежение, рамената на цяло стъпало, раменете леко пред щангата и от тук тръгваш от бедрата. Бедра, плътно по краката, таз, не гръди горе. И по обратния ред връщаш. Леко съвсем леко колената напред. Айде сега да ти изключиш. Още. Айде сега. По-добре. Лакта и назад. Две. Айде още. Супер! Много по-добре от предишната серия. Браво! Сега тук има и друго нещо. Има дребни забележки. Нали, ясно за хората, които по-разбират, колеги, които са по-запознати с упражнението, има някакви дребни детайли, които ще ги изчистиме. Това не значи, че трябва да спираме тренировката и да го тормозим и да го правим, че не знае. Оправихме най-основните неща предишната серия. Сега тази серия беше много по-добре. Продължаваме напред. Правим по 3 повторения, работните серии са по 4 повторения, тук правим по 2-3 повторения, само преминавам през тежестта, вървиме нагоре. Добре, не дръпни с ръце, а тръгни от крака. От крака, се едно си на лек през. Айде. Добре. Последно. Чисто. Може да правиш 6, а ние ще правим по 4. Тоест едно 6-тия макс, но ние няма да говорим макс, тъй че няма да говорим макс повторения, ще работим с една идея, 2 повторения преди опит. Така че ти си опитен, ще използваме това, че си опитен, ти сам да кажеш нали горе-долу, коя тежестта, с която можеш да правиш 6-7, това ще е тежестта, с която ще правим 4. Айде! Сега, понеже не ти познавам тялото и не ти знам възможностите, 3 или 4 повторения. Ако можеш 5, направи 3, ако можеш 6, направи 4. Айде, това е условие. Не дай да гониш максимум повторения. Да. Хубаво, да не бързи, те бързам за них, давай, за хубаво скочи. И леко напред на цялото по-къща. Айде, ще бъдат да бъде? Чисто право. Така, значи знаем, че вече горе-долу изходната тежест е около 120. Това ще го гоним. Следващите
6 седмици, максимум 8, нали, където ще има сила, това ще го гоним да стане поне 160. Звучи малко много и звучи малко нереалистично, ама ще се опитаме да ги гоним. Хляб без кора няма в този живот, така че така е. Виж, дори да не стигнем 160, дори и 150, разликата от 120 до 150, тия 15%, 20%, това не е малко. Но аз мисля, че като се поправи малко техниката и се потренира по тия силови принципи, веднага силата ще тръгне нагоре. Сега и яденето ще оправим, възстановяването ще оправим. Ще видиш разликата. Ти колко кила си в момента? 97-8. По 2? Близо 185 или 190 кила. Колко трябва да ти е тяга? Много голям. Ето тук една сделка, понеже аз тук съм в негови води. Той тук е номер 1. Личи си, че техниката в фитнеса, като цяло в залата, не само в тези тренировки, е много важно нещо. Аз имам добра двигателна култура, не ме подценявай. Не, Аз не. мога и да бягам, мога и да плувам, мога да карам ски и бойни изкуства горе-долу от всяка. Не ме изслушва, не го подценявам, напротив. Но- Много се възхищавам и затова съм тук. И пак го казвам, за мен е чест, но ще дойда в моята зала. Да се почувствам аз на твоето място. Ще малко на моето място сега. Даже и по-зле. Даже и по-зле, защото Това ти... няма да го казвам. Аз съм по-зле на каратето, отколкото ти на фитнеса. Но задължително ще го снимаме. Ще го снимам. Няма проблем да се изложа, хич не ми пука. Не, на мен също. Аз съм решил да се изложа, ама не това съм аз. Направихме и последна серия, четвърта. 4 по 4 с 120 с около 2 минути почивка, перфектно. Нали? Как ще чувстваш? Би трябвало да чувстваш, но това да не е смазано. Не, е. Така, друг принцип, тази трябва да заключим, време трябва да стегне, плаката от тук и от тук леко се преклякаш коланата напред и тук пауър. От крака тръгаш. Крака, създаваш инерция, създаваш подемна сила. До над глава, не напред. Когато пада много върху кръста на участието, телото на участието в сета, свободната тежест винаги тежи нагоре-надолу. Ясно е, техниката няма да е перфектна, колкото можеш с 40 кг. Загрявай 4 повторения, просто загряваш серия да видим къде се намираш като тежест. Още малко напред лакта, ако може. От краката, по-бързо. Може. Хоп! Първо свали ръцете и тогава, първо с крака. Айде, след. Добре, жив. Добре. Малко, много си отворя краката, съвсем леко ги затвори. Ела, тук, пания щангата. Дай лакта напред. Дай таза назад, таза назад. Отпусти кипите. Дай таза назад, не идваш таза напред. Само малко да ти подобриме мобилността. Това упражнение е такива. Виж, тук се разтяга, трисо се разтяга, латисимус дорс се разтяга. Нали? Усеща ли се? Да. Дърпай таза назад. Само сети ли? Айде само. Още таза. Айде още един-два пъти. И като го правиш това от време на време, ще се подобри тази мобилност и ще можеш да го правиш още по-ефективно. От една страна ти е нужда малко повече координация и малко повече сила. Ще гоним едни 70, поне 70, даже ще не 80. Ако може и 90, вече ще сме... Ако може, стигнете ли се, ще правим 100, ама не има време. Сега тренираме базова сила, сега не тренираме за красота. Нали, тия тренировки, които ти ги правиш уреди и бодибилдинг, то е по-скоро... Не, нищо общо няма с това. Няма нищо общо. Малко е било такова... Няма да казвам по-женско, защото не дадя дамите. Но тук в момента това, което правим днеска, началото горе е нещо... Много неща научавам в момента, които... Радвам се. Това е идеята са, нали? Ако аз не те уча на нищо, не ти казвам нищо интересно. Съвсем по друг начин стават нещата и движенията, аз го усещам по себе си. И малко мобилност, ще включим, че тук малко горе си жълко време. Свалиш малко килограми и малко мобилност, ще станат много по-добре нещата. Още по-напред. Последно, пада. Почивка. Добре. Някои се притесняват, че не го правят перфектно. Напротив, факта, че има много какво да подобриме, трябва да ни мотивира, че като го подобриме ще стане много по-добре. Усещам, че с всяко на движение ми по-добре не става. Въпреки че има какво да се учи, но сега с лакти, с движенията си по различен начин го усещам. Точно това е, че когато се правят базови упражнения, тук се гони и пълна амплитуда,
Тоест, това, че си леко скован от една страна пречат килограмите, от друга страна пречат тия машини, където нали, мускулите нямат пълно разтягане, пълно съкръщаване. А тук има и пълно разтягане, пълно съкръщаване, има и стабилизация на тялото, защото ти нали, едно да седнеш на ура да правиш само рамене, тук друго цялото тяло да ти участва нали, в движението. Тоест, търсим тия мускули да работят в верига, т.е. да си бъдат функционални мускулите, а не просто напомпани и нищо повече. Така, отиваме към набиране. Енергично набиране. Едно, две, три, четири. Почив. Браво. Долу. Пауа. Хоп. Хоп. Още по-мощно. Хоп. Хоп. Долу гърди. Хоп. Почив. Това е. Само че искам малко по-ниско и затова ще го направим по малко по-различен начин. Понеже си малко скован и го правиш половинки, а мен се ще да има малко по-пълна амплитуда и рамене вече да се разтегнат по разлики. И рамене леко ще вдигаме с дискове и искам долу мощно нагоре. Спираш. Пауър. Браво. Надолу контролирано до гърдите, до земята и нагоре искаме пауър. 6 повторения. Хоп! Добре. Хоп! Супер. Хоп! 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 Последно. Хоп! Добре. Следващите карамелите леко по-напред. Изпачи. Айде. Хоп! Почив. Малко си, леко си зад. Нека да има и са стегнати. Супер. Гришите ми вика, много обичам да ми е гадно. Ама ти не знаеш къде си попаднал. Аз сега просто те глезда само още малко сапунисвам с сапунче и в момента, в който видя, че вече така леко съм те вкарал във форма, ще има тормоз. Много хора ме познават и знаят, че няма да се изплаша от това, което казва. Точно така. Така е. Това е истински боец. Така е. Понеже на лицето, отвори си горе-долу добре. Нещо казвам, че долу съм добре. Горе-долу е добре. Не е перфектно. Искаме още повече разтягане, искаме много повече пауър, много повече скорост, много повече мощ. Ето как може да усложним движението. Ето тук е треньора да прецени кога леко да направи регресив, т.е. да го направи вариацията по-опростена или да направи по-усложнена. От една страна хем трябва да има стимул, от друга страна трябва да бъде възможно да изпълнена с правилната техника, амплитуда и координация и изпълнение изобщо. Така че лицата опори се добре, 6 повторения с ластика максимален пауър. Това ти е последна серия. Кажи какво можеш. Може да кажа. Айде. Още нагоре. Да, изправи се. Още. Пауър. Хоп. Почив. Добре, почив. Как? Здригно и нагоре. Не напред. Напред е лесно. Хоп. Хоп. Айде, горе. Така. Горе. 3. 4. 5. Хоп. 6. Как е? Мина тренировката, аз съм доволен. Справихме се отлично. Разбира се, това е първа тренировка между нас, т.е. ми беше нужно малко време да се опознаем, да се запознаем. Видяхме, че има малко проблеми с мобилността. Тук там е някакви дребни грешки за техниката, ще ги оправим в бъдеще. Ти какво ще кажеш, как се чувстваш и трябва да си приятно натоварен, не смазан. Така. Моите наблюдения са такива следните. Аз съм супер приятно изненадан. Не съм очаквал да е нещо друго като цяло. Много добре ми се отрази тази тренировка. Доста неща така понаучих от моя треньор, от Николов. Доста неща им показа, които до сега съм правил и не съм ги правил правилно. Мога да кажа само, че съм супер щастлив
и удовлетворен от днескашната тренировка. Чувствам се много добре зареден, не смазан, както каза той. Като цяло за мен е страхотен професионалист. Препоръчвам го на всеки един от вас. Сега ще кажа, че сме се наговорили. Това не е наговарен, аз поне ме знаете, съм директен човек, говоря от сърце, никой няма да такива неща. Ние не сме... Тук не говорим Чак даже ми е малко надобно, толкова много да ме хвалиш. Това не е хвалене, това е моето виждане и моето мнение. Това е моето мнение, аз мога да го изкажа, да го изразя от това, което като един професионален спортист, нали, като мене, мога да кажа, че съм на правилното място и всеки, който иска да подобри своите качества физически, психически, даже така да се каже, това е човекът, който наистина ще помогне. Днеска е първа тренировка наистина. Трудното ви първо предстои, това е ясно, но в крайна сметка ние сме тръгнали по пътя и ще го извървим до край, заедно. Радвам се, благодаря за което поусетихте. Това беше много добра идея да дойдеш и да си направиш труда, за което и аз благодаря за уважението и за признанието и за за високата оценка се постарая Аз ще идвам често. оправдая. Често ще идвам тук. На него му хареса и вече ще идва. Да, аз в седмицата един-два пъти ще бъда тук при него, със сигурност. Обаче да знаеш, че ще правим видеоклипчета и ще следиме. Задължително трябва да се Ако следи. нещо не са добре нещата, показваме. Абсолютно така трябва да бъде, да се показват нещата. Не Да може се покаже истината, не не може да се само показват само хубавите положителните неща. неща. Така аз съм за, винаги съм бил за това нещо и никога не съм се притеснявал да се покажат нещата там, където човек е слаб, къде трябва да се подобрява, къде трябва да се надграждат. Това е целта на тези видеа, за да може да видим откъде сме тръгнали и до къде стигаме. Това е много важно. Няма нищо срамно. Всичко наред, аз съм доволен. Значи личиш, че има потенциал в тебе. Да, не си тренирал този тип тренировки. Съвсем нормално в началото така, нали, да тръгнем от по-леко, по-неуверено, да има някакви грешки и така нататък, пропуски. Нали, има и лека скованост, нали, килограмите от една страна тежат, нали, този тип тренировки се пси. И точно това е идеята, да създадем тези различни стимули по определен начин с определена структура, с определена периодизация, така че постепенно да ги надграждаме. Горе-долу видяхме днес къде се движиш. Няма значение дали е добре или е зле. Идеята е постепенно това да го надградим. Ние горе-долу даже поопределихме 20-25 до 30, между 20 и 30%, така ако мога да дигнем силата и естествено беговата подготовка още повече да дигнем като обем. Примерно ако са 3 км да стигнем поне до 5-6, нали? Не е нещо, кой знае какво, 5-6 с зона 2 с ниско интензивно кардио. Даже може би малко повече да дигнем обем, ще видим как е, защото топа и килограмите и възрастта малко пречи и на възстановяване, килограми настави, така че постепенно ще надграждам, но съм сигурен, че ще видите един друг Гришо точно след 6-8 седмици. Така ще бъде наистина. И както казах, за мен е често съм тук и че най-накрая започнахме това, което отдавна трябваше да започне. Но никога не е късно. Това мога да кажа. Чао на всички! Ус!